Акцията започна малко след 9 часа сутринта, когато оперативните служители влизат в сградата на Министерството. Очевидци разказват, че пред служебния вход на аграрното ведомство са пристигнали няколко автомобила с полицейски лампи. Да изкарват някой не. Нито с белезници, нито полицаи, цивилни или каквито и да не са изкарвали, смисъл са униформени. А какво ти казаха? Вие сте си говорили нещо? Общо взето проверки са правили някакви. Час по-късно информацията беше потвърдена. Наблюдаващия прокурор Николай Русинов обясни, че следствието се води срещу евентуален неизвестен извършител от Министерството и от Агенцията по горите, свързано с замени на земи от Държавния горски и земеделски фонд. Всички случаи се проверяват. Имаме информация, че евентуално са настъпили някои манипулации на документи. Искаме да установим дали това е така или не е така. От началото на годината с промяна в закона бяха ограничени замените на държавни земи, така че те да се извършват само от Министерския съвет. Проверяващите обаче смятат, че някои служители са подправили документи и са заменили държавен фонд и след забраната. Ние смятаме, че са извършвани такива след тази дата, но са вписвани в регистратурата с по-предна дата. Земеделският министър, който днес беше в Пловдив, заяви, че научава от медиите за проверката. Аз не мога да го коментирам, защото не знам точно какво се случва. Като аз моята не мога да ги коментирам, отивам в министерството, ще видя какво е положението, тогава ще ги коментирам. Няма да има чадър над никого? Разбира се, че няма да има чадър. Благодаря, колега. Има ли арестувани все пак служители? Не знам. Вие сте шеф на това министерство, не може да не знаете. Аз идвам тук и в момента то става след мен. Как мога да кажа? Председателят на Държавната агенция по горите Стефан Юруков категорично заяви, че не се притеснява от проверката и че в агенцията всичко е законно. Такова нещо в Държавната агенция не е извършвано, така че аз съм напълно спокоен. Вероятно и това се проверява, но по принцип проверката е на документацията на Държавната агенция. До няколко дни се очаква да станат ясни резултатите от проверката, която обхваща всички заменки за дълъг период от време. За BTV новините Богомил Грозев.